Здравейте, драги приятели и съмишленици! Днес ще обсъдим темата за българската и руската кирилица, каква е разликата между тях, защо има разлика между тях, исторически и практически погледнато, и как можем да ги разпознаем в дивата среда на ежедневието. И също така искам да засегна темата, защо не разпознавам тази кирилица. Действително нямаше да има нужда да правя това видео, ако не беше очевидно, че много от нас не са наясно с това нещо. Аз също не бях, докато не ми се наложи да се сблъскам с темата в висше учебно заведение, но действително беше популярна тема преди, може би преди 2-3 години нашумя това нещо, сега може и да ви излъжа, но факт е, че това нещо доста време беше неизвестно, т.е. руска-българска кирилица няма абсолютно никакво значение, но те двете имат различен произход и различна система на писане всъщност. В това видео основно засягам статия, която аз и моя колежка писахме преди няколко години за студентския научен форум към Пловдивския университет и за жалост не мисля, че е публикувана някъде другаде, освен в сборниците на този студентски форум, така че няма да мога да ви дам линк или нещо, към което да прегледате статията сами за себе си, но тя не е доста дълга, тя възлиза някъде около 6 страници. И мисля да обхвана абсолютно всяко нещо, което се споменава в нея, защото тя е много сбит вариант на обзора, който може да бъде направен по тази тема, защото тя е наистина доста всеобхватна, доста назад във времето възлиза цялото нещо. Така че давайте да започваме. Чувството, че много пукам и пръщя на този микрофон, дано да не е такъв голям проблем, дано да не разсейва твърде много, но ще се постарая да не пръхтя в микрофона от сега. Искам да дам един малък дисклеймър, много хубава българска дума знам, за това, че основно тези неща са нашумели в областта на графичните дизайнери, хората, които създават и обработват текст и така нататък. Тоест не е нещо, което е твърде познато точно по тези причини, защото е малко по-специализирано. За хората, които са всъщност от моето направление, от моята специалност, мои колеги и прочее, и все, мога да препоръчам да прочитат, ако вече не са го направили, книгата на Васил Йончев, "Шрифтът през вековете". Тя е достъпна онлайн. Мисля, че има публичен PDF, който може да разгледате. Ако не, търсете я в библиотеките, защото тя е с доста антикварна стойност и не мисля, че може да се намери някъде, освен ако не я преиздадат, което за сега няма такива изгледи. И като споменах за шрифта през вековете, трябва да направя забележката, че тук трябва да вкарам малко термини. Първият от тях е типография. Сега, типографията е науката, която всъщност разглежда тези неща, закономерностите между буквите, анатомия на буквите, т.е. как се създава самата буква, как се пише. Защото първия шрифт, добре е клинопис, няма да се връщам към клинописа. Ако погледнем Капиталис Монументалис, там в Древен Рим, по Траяновата колона и така нататък, има доста добре запазени примери, които може да погледнете. Изображенията са достъпни в интернет. Този от първите шрифтове следва определена логика и всъщност е доста добре четлив. И разбира се, шрифта и езика се развиват паралелно с нуждите на хората. Но има едни основни правила, които би трябвало, наблягам, не се следват в повечето случаи, но които би трябвало да се следват в един шрифт, за да може той да бъде оптимално четлив и разпознаваем. Защото всъщност ние когато четем, не четем по-отделно всяка една буква, т.е. ако имаме написана една дума, ние няма да четем по-отделно символите и знаците, а ще прочетем силуета на тази дума. Всъщност доста по-често се среща в детските книжки българската кирилица, защото има по-заоблени форми и след малко ще разберем какво всъщност представлява тази българска кирилица аджба и какво представлява и руската съответно, но аз ще премина към проучването, което аз и моята колежка направихме. Използвам го тук с нейно позволение. И всъщност нещата са разгледани, както казах,
твърде лаконично, имайки предвид, че статиите за студентски форум трябва да възлизат в някакъв лимит, който беше 6 или 7 страници. Ще ви излъжа, за последно писах статия отдавна. И това означава, че доста от нещата не са покрити, но точно най-основните неща, които би трябвало да се знаят според мен от всеки един българин и български графичен дизайнер, който обработва и използва текст на български език, би трябвало да знае. Така минаваме малко близък кадър, но нека да продължим по същество. Всъщност, откъде идва руската кирилица? Защото ако погледнем двете форми на кирилица, се оказва, че българската е доста по-близка до ръкописните форми и до формите на кирилица, които са ползвани преди това. Т.е. тези форми са били в ръкописни текстове, в църковни текстове, в монашески текстове и така нататък. Така, че мисля тук да си пусна едно осветление, така да изглеждам по-атрактив. И понеже това видео е заснето на Коледа, тук съм с коледните лампички, така да ме виждате по-добре. Цар Петър I през 1708 година въвежда нещо наречено граждански шрифт. Гражданският шрифт цели да опрости руската кирилица, руската форма на кирилица. Много важно нещо, което изпусна да кажа до сега, е, че то всъщност не се води отделна кирилица, защото писмеността е една и съща. Разбира се, с Русия имаме няколко букви разлика, но е факт, че са различни форми, изглеждат по различен начин и се възприемат по различен начин. Та гражданския шрифт цели да упрости руската до тогава кирилица, защото тя е един сбор от черковнославянски изписвания, които са така доста непригодни за светски цели, т.е. за печатането на светски литературни текстове и се използват основно в църковното дело. Петър I се казва, че това нещо няма как да мине тук така и създава една писменост, която е на базата на главните букви в латиницата. Тоест, сега ще ви въведа едно понятие главни и редовни букви. Редовните букви са малки букви, но се наричат така, когато говорим от типографска гледна точка, малките или редовни букви. Всъщност следват логиката на главните букви в латиницата и ако се направи съпоставка, това е доста ясно, чисто визуално. Всъщност няма много голяма визуална логика в цялото нещо и това е всъщност типографската теория, че тази форма на кирилица не е много оптимална за четене. Но за времето си е мега хит и всъщност в момента това също е най-широко разпространената форма на кирилица. Друга от причините да бъде създаден този граждански шрифт е за да следва западните тенденции в шрифта, който се развива доста скоростно. И трябва държавите от източния блок, съжалявам, това не е понятие, което е съществувало тогава, да имат някаква по-приспособима и по-светски изглеждаща форма, нали? Защото няма как да бъдем толкова затворена държава. Нали? Трябва да се приобщим към останалата част от света. Създава се една амалгама, която изглежда странно. Но, въпреки това е много успешна. Много успешна. И ние я ползваме все още. Добре, до тук за руската кирилица. Нека да разгледаме и българската кирилица. Всъщност, какво и е българската форма на кирилица, да кажа. Формалност. Добре. Всъщност, в средата на 20 век в България се формира кръг от художници и майстори на калиграфията и майстори на приложната графика, т.е. графичен дизайн. Приложна графика е равна на графичен дизайн, които полагат основите в висшите учебни заведения на изучаването на калиграфия и шрифт. И измежду тях е професор Васил Йончев, който вече споменах. Той е един от най-видните, най-изявлени членове на този кръг. Всъщност се създава точно тази форма на кирилицата, която следва ръкописните форми, т.е. е по-органична. И теорията, според типографията, е, че тя би трябвало да бъде по-лесно четлива,
четлива и четима. Това са два критерия, всъщност различно нещо е, но все тая за... Аз малко се бъркам, когато ги използвам. Близки са по звучение, така че ще ме извините професионалисти, които гледате това видео. Както споменах, е основана на ръкописното изписване на буквите, т.е. има горни и долни дължини на буквите. Значи това е, например, в буквата Б има едно байраче отгоре, нали? Това е горна дължина. Долна дължина на ръкописното изписване на Д също може да се види. Това е долната дължина. Ченгела на Д-то. Та в руската кирилица сега, ако си представите в акъла си това нещо, всъщност го нямате. Следват един квадратен блок, една по-квадратна форма. Създава един по-логичен графичен ритъм, който е по-естествен за четенето. Когато четем, е много по-лесно да разпознаем образа на думата, ако има горни и долни дължини, защото, както споменах вече, четем силует. Силуета, когато липсват горни и долни дължини, става по-униформен, става по-еднакъв. Тоест, би трябвало да възникне трудност при четенето. Още нещо, защото този български кръг на художници и майстори на калиграфията, те точно се занимават с калиграфия, което е ръкописното изписване на буквите с перо или с четка. В днешно време може да се направи и с четка, но основно с перо. Всъщност, когато се пишат букви с перо, понеже то е отрязано под определен наклон, следват логика на писането, защото трябва да следваш наклона на перото, за да създадеш формата на една буква. Искам да направя една вметка. Българска и руска форма на кирилица са неофициални термини. Всъщност, други български дейци на буквите, други хора, които се занимават с типография и създаване на шрифтове, по свой начин са се опитали да допринесат за ограмотяването и осведомяването относно тази тема, чрез различни инициативи. Например, Борил Караиванов, който също е дизайнер, Стефан Пеев и така нататък. Всъщност Стефан Пеев е един от хората, който поддържа сайт за шрифтове с най-различни наборни шрифтове с различна форма на кирилицата. В статията ми съвместно с колежка направихме едно проучване с 108 души, които искахме да отговорят на няколко въпроса, касаещи два текстови примера, съответно оформени с руска форма и българска форма на кирилицата. Критериите, по които оценяваме тези неща, са четливост, разпознаваемост, разнообразие на формата, обем на текста и идентичност. Четливостта и разпознаваемостта са взаимно свързани, като показват точно идентичния образ на буквата. Това нещо, което споменах с четенето на няколко знака наведнъж, т.е. разпознаването на силуета от проучване. Става ясно, че четем от 3 до 15 символа едновременно. Четливостта също е пряко свързана с това, доколко буквата следва ръкописната форма на изписване. На друго проучване е изследвано това, доколко текст набран само с главни букви затруднява четенето и се оказва, че всъщност текста, който е написан само с главни букви, затруднява с някакви проценти в бързината на прочитането на текста. Тоест, отново това, че разпознаваемостта е свързана с това да има главни и редовни буквени знаци и това също е свързано с формите на буквите. Горна и долна дължина и така нататък. И доколкото руската кирилица следва формата на главните букви, на главните печатни букви, тя е по-трудна за възприемане и би трябвало да се чете по-бавно. Това е заради монотонността на главните букви, т.е. когато ние четем едни главни букви, те придобиват формата на блок. Това, което обясних за руските форми, че те могат да се вместят много успешно в едно блокче, в едно квадратче. Тоест, това е една много голяма еднотипност в протичането на текста и когато ние местим погледа си през текста, всъщност, ако присвоим очи, бихме видели просто
един низ, който върви. Докато при другите форми би подскачал погледа. Критерият за разнообразие на формите е достатъчно обяснителен сам по себе си. Затова доколко една форма се отличава от другата форма на буквата, т.е. доколко текстът е не еднотипен, доколко би бил лесен за възприемане от окото и автоматичните процеси на мозъка при четене. Всъщност в руската кирилица само 5 от 30 знака, т.е. 20% от целият набор от глифове, това е друго понятие, глиф, т.е. знак, символ, са с различна форма от останалите, т.е. тези 5 знака не влизат в някакъв правоъгъл, в някакъв квадрат, в някакъв еднотипен блок. В българската кирилица процентът е доста по-висок, което го прави 73,3% по-уникален. Отново хубава българска дума, по-неповторим, по-разпознаваем в случая. Друго нещо, което трябва да се спомене тук е, че всъщност тези горни и долни дължини и изследването на ръкописната форма в българската форма на кирилица допринася за по-естетически издържания вид, което идва директно от точно тези заоблени форми. Другия критерий, който е обем на текста, се определя от това, че всъщност руската кирилица е доста по-удобна за печатното дело, защото формата на Т се побира в едно блокче. Българската форма на Т е с 3 гради, както ръкописното изписване. Тоест, при едно по-обемно отпечатване, примерно на роман с повече страници, всъщност тази буква доста би разширила текстовия обем, т.е. с може би една, две или три, няколко страници, зависи от обема на текст, би се увеличило, т.е. това нещо е до пестене на хартия и на мастило. Преминавам към проучването. Неговата цел е да провери четливостта на различните форми на кирилица, на двете форми на кирилица. Всъщност, хипотезата, която сме поставили, е, че читателите биха определили примера с българската форма на кирилица за по-лесно четим, заради всички неща, които изброихме до сега, и че няма да предпочитат руската, отново заради нещата, които бяха изброени до сега. И съответно антихипотезата е обратното нещо, че руската кирилица би била избрана за по-лесно четима, по-лесно разпознаваема. Всъщност излагах ви по-рано участниците в проучването с 104 и им зададохме въпроса кой шрифт четете по-лесно и незадължителният въпрос, защо избрахте този пример. И всъщност сега преминаваме към интересната част, защото аз не очаквах тези изводи, честно казвам, които получихме. Беше проведено чрез формуляр. Примера ще го поставя да го видите и може да прецените също сами за себе си кой пример четете по-лесно и защо го четете по-лесно. Може да си отговорите на този въпрос преди да продължите нататък с това видео. Добре, сега пристъпваме към числата. Процентите, които получихме е за руската кирилица са 58 души, което прави 55,8%. Втория пример в случая българската кирилица е посочено 35 души, т.е. 33,7%. Това следва до естествения извод, че хипотезата се отхвърли и се потвърди антихипотезата. Вау! И за мен беше много тъжно, знам. В полето за свободен отговор 6 души са посочили, че и двата примера ги четат еднакво лесно, т.е. няма никакво значение за тях, и още 5 души, 5%, че не откриват разлика между двата примера. Всъщност на втория незадължителен въпрос получихме 70 свободни отговора и в тях се разрази конфликт на интереси. Тоест всеки посочи много различни причини, поради които е избрал примера, който е избрал. Но се откриха някои по-основни мотиви в причината. Защо? Преди да ви издам тайната на свободните отговори, искам само да вметна, че едно нещо, което беше много запомнящо се за мен, е, че когато аз отворих формуляра в деня след приключването на срока за провеждане на този въпрос, беше това, че
аз влязох на свободните отговори и видях, че един от отговорите беше написан на латиница. И то не на грамотна латиница. Нали, ние там в училище сме имали, не знам ти в кой клас там по български, транскрипция на латиница от български. И нали, окей, това по-скоро така може да се приема според мен. Това беше извинявам се, много на маймуница. На приматица, ако щеш. Това беше с хиксчета вместо Х, с W вместо В и не знам си какви други разни символи, четворки и шестички, нали? Не го приемайте това по грешен начин, понякога и аз пиша така. Но то е заради комедийната стойност. Разбирате ли? Има някаква граница, има някаква тънка граница между хумора и между пълната простащина, която предполагам, че нямам капацитета да обясня в момента. Може би на някакъв друг етап ще мога да ви отговоря всъщност каква е тази граница, но мисля, че това е доста показателно. На проучване за форми на кирилица, за някакво осведомяване, все пак имахме някакъв такъв отговор. И все пак се радвам, че беше само един такъв. Защото ако бяха два или повече, повярвайте ми, ще да захвърля всичко. Всичко! Другия брутализъм, който трябва да ви споделя, преди да го забравя, защото беше твърде We live in a society moment. Значи тази статия, която трябва да се предаде за студентския форум, тя първо се предава в дигитален вариант. Тоест, ние пишем статията и я оформяме по едни критерии, които са зададени предварително. И те не се менят, те са едни и същи всяка година. Може би това сте се сблъсквали, ако сте писали някакви такива научни разработки, някакви реферати, цяло каквото и да е академично, имаш, какво беше сега, Times New Roman, междуредие, едно цяло и едно към Гьотере и какво друго беше, нали, Justified. Човек. Това нещо. Без коментар. Без коментар. Значи, и ние пишеме статия за българска и руска кирилица. И съответно нашата теза е, че сори майна, българската кирилица е най-доброто. И същевременно използваме някаква руска кирилица, защото пишем на Word. Word не поддържа българска кирилица, освен ако шрифта не е изрично направен само на българска кирилица. Тоест в други програми за обработка на текст, като например InDesign на Adobe, може да задаваш текстово поле, маркираш си текста вътре, можеш да избереш език. И ако сложиш някакъв текст, който е кирилски, и цъкнеш опцията на руски език, той ще стане с руско начертание на кирилицата. Ако натиснеш български, ще стане с българско начертание на кирилица. И разбира се, това не работи за всеки един шрифт. Трябва да бъде упоменато вече в самия шрифтов пакет, когато го теглите, откъдето теглите и така нататък. Споменах Стефан Пеев и неговия сайт. Там има точно такива шрифтове, ако ви интересува да го тествате сами за себе си. Но друго имах предвид, че всъщност цялото нещо е много иронично. И същевременно формата на Justify, аз имам много неща, които мога да кажа за Justify формата. И не е заради самия Justify, всъщност Justify е точно разпределяне на редовете, за да не се получават дупки или така нареченото изяждане от една страна, за да не е наръфан текста. Тоест да вървят ето така в права линия отстрани и мисля, че схванахте за какво става въпрос. И всъщност при такова подравняване на текста доста често се получават дупки между думите. Ако сте чели книга и съответно не знаете за какво говоря, не сте дизайнери и така нататък, за първ път чувате за тези работи. Може би сте се чудили защо между някои думи има много по-голямо разстояние, отколкото между друго. Това е. В повечето случаи, или просто нали, некадърно оформление все пак, но при Justify няма как да се избегне напълно това нещо. Това, което стана също така е, че тази статия все пак ние сме я представили и имахме ред на представени. Ние бяхме някъде вписани в списък, който ние го отваряме, за да погледнем кога е нашия ред да бъде представено това проучване. Хора. Човеци, индивиди, души, българи,
Българио, Justify. Бяха направили имената ни с Justify. И бяха написани с главни букви, ако не се лъжа, но това не е чак такъв прецедент, да кажем. Но представете си 3 реда, в които на първите 2 реда са имената на мен, съответно и на колежка ми. Колежката ми, съжалявам, аз малко се въодушевих. На колежката ми и имената, между трите ни имена има някакво пространство, колкото да си опънеш сергия на него. Ако реда е ето толкова, пространството между имената ни беше толкова. И това се получава пред Justify. Добре, аз достатъчно се възмутявах, нека да преминем по същество. Всъщност при хората, които са избрали примера с руската кирилица, откроява точно това, че формите са ъгловати, текстът върви праволинейно. Нали. Но при тези, които са избрали българската форма на кирилица, посочват обратното. Харесват им това, че реда подскача и че формите са заоблени. С руската кирилица откроява точно това, че формите са ъгловати, текстът върви праволинейно. Нали. Но при тези, които са избрали българската форма на кирилица, посочват обратното. Харесват им това, че реда подскача и че формите са заоблени. Всъщност, голяма част от участниците не разбираха предимствата на формата, която са избрали и недостатъците на формата, която не са избрали. Така обаче го има това, че ако тези участници, някои от тях са отбелязали при допълнително питане, че ако трябва да избират спрямо естетическа стойност на шрифта, т.е. то е форма на кирилица, нали не е шрифт, шрифта е един и същ за двата примера използван, биха избрали примера с българска форма, т.е. една част от хипотезата се потвърждава поне за естетическата издържаност на българската форма на кирилица, но за руската някои от участниците посочват, че го избират, защото им е по-познат и е по-разпространен. Все пак доста голям процент от участниците избраха българската форма на кирилица, което е така една доста добра приемственост. И както споменаха в настоящи издания, литературни издания, все по-често се използва българския вариант, което на мен просто ми грей душичката, бе хора, разбирате ли бе? Обичам я тази българска кирилица. Цунки по муцунки българино.